Шарлот? Даде, имам идея. Нали се подготвя тая фирмата, където е туристическата, с партитата. Ще ходим ли предварително да огледаме нещата, как да разпределим нещата? Искаш да се возим на яхтата ли? Да. Ай, де всички ни яхтата, кажете им по радиото. Отиваме към Марина Дел Рей. Към яхтеното пристанище. Гръде. На яхтеното, ами аз първо ще мина през някоя бензиностанция, между другото, защото... То по път има, навлизане в града мисля, че имаше. Да. Ето маркинът и яха. Чухте ли всички? Okay. Не мога да маркирам. Махнете маркинът. Виж как знае къде искам да отида и защо искам да отида до там. Виж просто колко ме обича. Една гума. Просто гледа три хода напред. Влизаме както в кола, нали? Хора, помощ! Помощ! Пристигнаха ли всички? Чакай само Шарлот да се качи. Не мога. Айде, Шарлот, елементарно е. Ама как? Как? Просто... Шарлот, просто се качи на яхтата. Ага. Паркирал съм е тука. Вижте я бе, вижте я бе. Аз съм ретард. Всички да седнат. Шарлот, че изпаднеш. Майко. Вие се ебавате с мен. Готово. Извинявай, че съм такъв ретард, дади. Ох майко мило майче. Извинявай. Нямам думи. Е, веднъж аз да съм ретард. А ти къде седна? Не тъп да се. Имайте предвид, че Кайо Перико е далеко. Не, там ще ха? Да. Охо, найс. А че още някакво имене имало там? Кой го държи? Охо, някой... Ама, аз нали седнах? Ох, човек, не мога да я понасям, бе. Как го прави всеки път това, бе? Некой да я вземе и към болницата. Айде. Оф. Догуша ми е дошло. Седи, бе! Вижте, аз ще я закарам до болницата. Акустирайте яхтата на пристан. Ти ли ще ходиш, шеф? Да. Е, сега се връщам след малко. Ама, аз нали бях седнала? Ще ти кожа, тъпча паднеш. Главата. Качвам се на яхтата. Добре, разрешавам. Качвам се. Чакайте. Това твоето се не трае. Дали знаеш четвърти опит е за късмет? Дедо Боже, който се на земята и на небето, моля те, дай глава на раменете на Шарлот. Поне полетях вчера. Ти не знаеш, ама аз полетях с парашут и накрая се разбазах в стена. В стена? Да. Без надежден случай. Паркирайте лодката. Ми си кара. О, не. Има ли втора лодка? Ние се молим през това време. Трябва на вятъра стои. Не, искам аз. Има мотори, бе. Искаш да се застреляш, нали? Амин. Но живеем ни. То са знае. Ще живеете, заклева съм се. Не, значи съвсем няма да оживеят. Ми си карай, да. Ще ви кажа само едно, аз бягам по-бързо, отколкото тази до лодка се движи да са тук. Да, виждам да. Ми си кара назадна. Да, взема на стъпа малко, че той върху. Шефа ще се върне. Знам, много добре. Пак не е да. Не трябва да го запаля, Шарлот. А, да, забравих. Аз съм ретард. Не се очудвам, че има толкова общи приятели, честно ти казвам. Така ли? Това обяснява много неща. Аз съм чист ретард.
Скоро не съм била ретард. Не мога да го повярвам някак. Ай, да Шарлот. Ама... Не, дай да карам, дай да карам. Ааа, слез. Шарлот, пак се отдавим, може... Час, Аня, може се качи, прави Шарлот. Аз нямам место да сяда, не. Шарлот, пътът види, че се качиш в кола. Ма някой от седналите да стане... А, ето я. Браво! Сядай. Идай, може да стане, преди малко го направя. Не мога! А, готов. Ай. Мисли ли? Оф, няма да тръгнем днес, момчета, момчета. Така. Айде. Виж ли тук? Е, пана! Отпред има ли място за сядане, бе? Има, да. Отпред на дека може да седнете на широко, спокойно. Най-добре е да легнете, да съмбейдвате. Оставете го, оставете го. Не ми се... не ми се смейчи въобще. Ще го сгазвам. А тебе! Ма чай, спри. Ама защо? Всеки път ме месите и тръгвам да падам. Я се дръпнем, я се дръпнем. Отиди отпред на яхтата, защото на тебе ти е зле, разбираш ли? Как се сяда ляга я панда? Как се качих толкова нагоре в нищото? Напред още! Окей, okay, така. А, не. Добре, се тая. Продължавай. Ама ще изпаднеш! Легнете и двамата! Не. Аз... Какво става, бе? Някой му стара лошо! На кой му е толкова глазна? Не знам. Ами, аз мисля, че съм добре, някакво не отмера, ама... И аз съм добре. Съм добре. Легнете като него. Не. Не. Не мога да легна тук. Ох. Добре. Пред ли? А, ето, готово. Окей, перфект. Ама до мен има две места. Не. Няма. Едно е. Играта ли сме? Да. Май да. Всичко е точно. За сега. Само да някой да не му призле. Еми ще спираме и така. Просто не се обидите като кучета. На някой много му е лошо. Абе, показва ми, че няма гориво. Споко, има. То не свършва. Това е плотно ход, какво гориво? Майко, мила майчице. Много обичаме такива яхти, между другото. Точно е такива яхти. Някой сякаш ще изпадне. Не, добре са, момчета. Не, ще се разхождаме с яхтата заради мен. Айде, сега почват вълничките, следващото изпитание. Дали ще оцелеем? Добре сме. Бъй. Някой изпада! Някой изпада! Някой изпада! Двама изпаднаха! Май на Шарлот е зле. Не, мене си ми е перфектно. Никой гарантирам го. Никой не пада. Може и на мен да ми е зле, но да, по принцип. Гарантирам. Може и на мен да ми е зле. Ето сега изпадна някой. Никой не е изпаднал, спокойно. Добре. Вие и двете сте направо за оптика. Възможно е. Тия лан кабели не прощават. Аз съм със. Да не са блъснете с клони. Чакай, бе. Мале, аз падам. Вижте, забелязвам. Някой май пада.
Е, сега вече. Никой не пада. Има ли нещо хубаво вътре? Бе, сигурни ли сте, бе? Да, бе. Всички ли сме тук? Значи тук карам по плиткото, където са най-малки вълните. Майко мила, представете се всички... Ти колко курс шо трябва бе да направиш при едно парти? А, николко. Те ги карат с хеликоптер. Не, не, за нас. Ако сме всички. Някой го е взел под найем и го е кацнал там. А, хеликоптер, че... Ей, колко ме яд са, че нямам лиценз за пилот. Майко, аз не искам да взема лиценз за хеликоптер. Някой си го е подготвил за бягство. Май, май. Някой има ли лице за го откраднем? Не. Щеше да е легендарно. Но ви гарантирам, че някой си го е подготвил за бяг. Ей, щяхме да го направим мръсно, ама не стана. 50 хиляди. Пиърс, добре ли си, защото в моите очи почти изпадаш? Ми то и аз те. Само пимпа може да си го позволи. Не ходете, защото като ходите изпадате. Да, пия последни. Замина. Жив е, нали? Седни на пода. Да. Да, да, като седнете сте, окей. Ама, добре, около мене няма ли седящи места? Просто не, няма, ама сядат един в друг, разбираш ли? Колеги, нали не сте тръгнали? Не. Бях в болната. Както в кола. Не, не, мисли... А, ето готово, така. Сега наместете се. Ама около мен има две свободни места, мисля, че. Не бе, няма, не са. Няма, ама сядате. Аз преди малко седнах в някого. Да. А защо просто хората, които не са седнали, не гушнат някого? Не, то няма да стане. Вижте, просто седнете, просто седнете. Добре, чакай се. Аз ще тя напред пак. Ало, Гарфилд. Тръгнахме да ева. Ма... Пак съм мърдане. Някой ма дърпа назад, те. Шарло, знам, че ти... Не съм аз. Да. Сори, мотори. Другия път. Айде. Той умря. Или... Не, кой? Жив. Жив е. Всички сме тук. Какво се случва? Просто трябва да се... Има един, който е отзад. Да. Ама добре, просто... как пандата не пада? Как пандата не пада? Защото лежи и не е мърдал. Ма, това само, че аз да не мърдал, ма. Ма той не е... Туш лежи... Ето и той почна да мърда. Защо ме размести, бе? Ама... Оле, майко. Пиер, скочи. Чакай, тъкмо не мърдахме. Давайте. Всички ли сме тук? Всички сме тук. Окей. Никой да не става. Па? Защото идват големите вълни. А, това ли е правилният път към Кайо Перико? Да. Защото, нали знаете, че имам само компас и... Май вървам края на света. Ама, чакайте сега. Наляво. Наляво? Трябва да е наляво. Ау, Гарфилд. Не на кому съм. Мисля, че... Ама сякаш се връщаш обратно към пристанището. Ами в момента сме движени. Не се връщам обратно към пристанището. Спокойно. Окей, добре. Това е товарното пристанище. А, това е товарното ли? Поради някаква причина не мога да видя Кайо Перико на картата. Другите виждате ли го? И аз не мога да го видя. Може би още малко наляво. Не, в никакъв случай не е повече наляво. По-скоро е надясно. Я не знам, не съм много сигурен. Баш направо сме. Баш направо ли сме? Би трябвало. Не, тогава всичко трябва да е точно. Да се помолим малко. Дай да боже ти, който си на земята и на небето, моля те направи така, че курвите ми да не изпадат от яхтата. Амин. Амин. Остана студено, е. Тихо се. Дръж се, бъди мъж. Що? Не дей шава, защото ще стане проблем. Майко, какво става тук? Е, вълни. Да, големи вълни. Тук е... яко. Абе, не виждам Кайо Перико. О, замръзнах.
Мале, става ми лошо, ще повърна за много. Споко, споко. Ох, майко. Тук трябва вече да виждам как опери. Нещо го няма. Да не се окаже, че го няма. Абе, трябва го има, бе. И ако го има, трябва да е наляво според мене. Някак да е... От... Не, от среща е града. Наляво. Ама наляво е града. Наляво. Точно, още наляво. Погледнете направо наляво, трябва го виждате. Може би го виждам. Това не е ли града? Не бе, по-напред е. Само аз ли го виждам? Май да. Кое бе? Не знам, аз го виждам. Някой спадна ли? Виждам някакви сгради там. Не. Колко трябва сме? Някой спадна. Дъртя го нямаме, дъртя. Ще го изчакам. Дъртя го няма. Всичко е точно. Той плува зад нас. Плува зад нас е. Идва някой с джет. Това Гарфилд, бе. Гарфилд. Как си знаех, че така ще направиш, браво? Чакай да малко, че... Чайте ще за кот. Тук. За котфия, да. Тя котвата май не работи. Много бяла. Работи. Работи, обаче вълните са големи. Да. Майко, как бута джета назад. Назад да. Давай. Качи. Май, закотвихме. Ма много подкача. Не, те не могат да се качат. По-добре да се качат на джета. А, май, виждам нещо, май, ама не съм сигурна дали е той. Легнете. Лягайте. Само напред. Ама, добре, сега защо се мърдам? Уф. Ама, не успяха всички да легнат. Чакай. Спри. Аз не се движа. Как така? Оле-ле. Да, вълните ни лъжат. Оле-ле. Наместихте ли се? Гасът като мрал легна. Нищо. Падаме да хат. Добре. Изпаднахте ли? Не, някой изпадна. Изпадна ли? Кой да. Изпадна? Двама изпаднах. Лягайте. А не са. Арвате. Просто сте явно от вълните. Да, явно. Ако имахме круз контрол, ще да карам по-бавно. Крашни сега. Изпадна ли някой? На мен така ми се вижда, ама май никой не изпадна. Изпадна ли някой? Всички са тук. Не. Всички трябва сме тук. Просто поглеждайте назад, ако някой плува е изпаднал. Да. Това прави постоянно. Някой ако изпадна, да каже. Ние трябва да си купим колизен кораб, той не стига. Да. Виждам самолетоносача. Трябва да си купим. Къде? Явно виж добре развит чудеш. Самолетоносача е пред нас. Което означава, че Кайо Перико е точно пред нас. Падна някой. Този път наистина падна. Двама души. Даже двама, да. Хайде нагласете се отпред. Майко, как свърчах? Тези, които са легнали да не си поглеждат към телефоните. Да. Просто лежите и не мърдате. Не помръдвате. Има някой отстрани. Да. В смисъл? Има някой. Кой? Да, чакам го. Ама отзад. Да бе. Вълните го обутат. Ние сме в едно оръжие, хвърляме хора. Айде да продани хвърлят полета. На ръба съм да ги изоставам. Айде намествайте се. А представете си какво ще бъде. Ама там ще изпаднеш май. Не. Трябва да карате. Просто легнете отпред на яхта. То пак ни бута назад. Не. Ако някой изпадне, аз ще ви кажа.
А, така. Не. Ужас. Не, трябва ни верно круизен кораб. Трябваше да взема тъг. Това много го бута. Майко ми ли, колко е тъмно, нищо не видя. Не! Да, а, аз вече не виждам самолетоносача. Да, я виждам самолетоносача. Правилно виждам самолетоносача. Спрете да се лигавите, защото скоро няма да стигне, ма твари, чакай не, да връщане. Както е застанал, няма да падне. Пандата го няма. Ама аз пробвам. Не бе, няма да изпадне така пандата. Моля те, седнете! Не, така е по-добре, защото мога да хвърля напред, няма да бе. Да, и аз така. Ама всеки път, като се изправите, се местите. А така, сега сте статични. Абе, то, който е отпред, да седне. В момента, в който тръгнеш, ще изпаднеш. Не, по-скоро нямаш. Не, ще изпаднеш. Повече калкулация има късмет. Спрете да говорите по тая станция! Ето. Ще превъртим. Добре, той къде седна? Как летна го е? Аз предлагам, чакай, който падне, да го посетим по-късно в болницата. Да. Гласов годите в глава за мен се подиграва и казва, че утре до обяд едва ли ще стигнем. Еми, да. Айде отпред. Айде, слип. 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 А, така. Сега не мърдам. Пак ни бута. Не ви бута. Тук сте. Никой не е изпаднал, нали? Някой пада. Не, май. Всички падаме, Тони бута директно назад. Не, спокойно, не падат. Добре. Така ви се приближда просто. Абе, аз нямам куче, бе. Ама защо мърдаш, бе? Защото мърдаш, бе. То всички мърдаме. Ай, момичета, я пройте да ги гушнете и да седнете. Как? Може. Погледни в моите обувки. Добре. Движим се. Да, движим се. Ами дайте напред. Не, так му спрях да се движа. Оф. Да пробваме ли да ги гушнем? Да, я пробвам. О, не. Някой не, да застане до мен. Някой да ни вземе, ако може. Я пробвам да го вземеш и седнеш. Ама много е трудно, като се движим. Май не става. Да. Аз ако стана, ще пукна. Ма вие нямате байн за това ли, бе? А. Не. Сядай. Не мога. А, седнах. Окей. Okay. Ама не мога. Леле, 20 км в час назад. Ужас. Айде, панда. Заминаваме. Ужас. Дайте газ. А, много е бурно морето, бе, човек. Ма Тони... О! Само напред. Добре сме. О, не. Давай, само напред. Газ. Ама не яще, бе. Каква е тая косатка? Ще оцелете до острова. Защо се изправи? Хелло! Опитвала се да стигам до Шилания остров! Да, и аз май теж напред, някой падна. Защо ставаш, бе, човек, бе? Спри да ставаш, бе! Пирс! Спрете да ставате! Трябваше да вземем джерпа. Спрете да ставате! Ще откача! Ма то никой не става! Ма става, Пирс се изправа и се мести. Защото си мисли, че се мести, но не се. Точно така. Скандал. Я някой да гушне Пирс. От вас двамата отпред. Чакай, че и ми си изпадна, защото стана. А то всички... А, мислех, че казваш на нас. Okay. Някой какво чаеш не чук? Някой да гушне Пирс. Някой да застане до мен. Добра мрежа си. Явно и... Еми, как? Ева, тук Пирс. Няма да оцелим, ние тези вид не сме седнали. Не. Като цяло. О, не. What? Майко. Връщам си на хуя. Исак, пусни го за да се качи. Пусни го за да се качи и го пани горе.
Мога да. Като седи на едно място, много назаре се ходи. По някакъв причина. От вълните някакъв оплаци. Като тръгнем, между другото, ни остава проблема, ама. Като тръгнем, като тръгнем сме добре, ама. Леля, ние после трябва да се върнем. Давай начало. Нищо, сега като се гушнем, ще се научим. Така, некои да гушне Пиърс. Чакай, че той е отзад. А той не може да се качи. Абе, гушнете са вие двамата. Хванете, хванете се, по-добре, по-добре. Копале, Пиърс, Господ му е сърдит. Напред е началник. Така, некои да гушне зад, Пиърс, Пиърс, Пиърс му е изхили. Мега зле. Много. Изхили се. Нямам за Пиърс. Ако падна съм го ебал, давай. Добре, май ще легам. Така, чакай секунда. Внимай. Как легна тука, бе? Рим. Чакай да го хвана. Какво става? Какво става? Пандата ме пусна да хване Пиърс. О, не. Оф. Сега ще хванат Пиърс. А така, най-отпред. А така. Айде. Това е трагична случай. Не, не. Кой спада? Кой спада? Да чакайте, че някой е във водата. Ние не можем да мръднем. Айде, лягайте. За втори път няма се качате. О, да. Газ шеф е всичко е шеф. А, така. Никой не шава. Мале май станахме. Майко. Никой да не яде и да не пие, никой да не яде и да пие. Нищо не прейде, дежа говори. Ще оцелете до острова. Почти стигнахме острова. Би трябвало, защото самолетоносача вече е много близо. Добре сме. Амин. Някой падна ли? Не, добре сме. Окей, супер. Дай ми да се върнем после. Навръщане вече, знаем схемата. Тихо. Пупу. Добре сме. О, не. Управили се? Легнахте ли? Лягай бързо. Бързо лягай, ама не се мести, бе. Готово. Ма не, ние бяхме във въздуха, ние... Добре сме. Не, то може да ти изглежда, че сме във въздуха, но не сме. Разбирам, добре. Проблема е като се разменят калкулациите. Мале... Не по станцията, чуваме се всички! Ако изглежда, че сте във въздуха, дайте му няколко секунди. Просто не яжте, не пийте и не си гледайте телефона. И не мърдайте. Това е скандал. Абе, аз на това виждам 90, ама той от вълните, нали? А, не, с 40 се движим. Тихо. Добре. Добре, виждам се. Пупу! Може и да стигнем днеска. Отиваме на острова. Тихо, чорочаст от нещата. Пупо, да пандата е изчезна. Това са на въздуха, дете. Тихо. Изчезна ли, верно? Пандата го няма. И Гарфилд за мен. Оцелях. На плюнка съм. Не знам, бях в космоса. О, не край. Дата го във станция. Ето го. Ето го. Да. На къде отиваме и към хода, в космоса буквално. Ама, качвам се отпред. Не, все още сме долу. При мен. Поне. Не знам какво стана. Лягай. Лягай бързо. Лягай, че идва вълна. Нищо. Пандата идва. Да умрем, че поне ще не експортират до Банда. Панда, фани си другарчето. Ох, не знам къде е под вода. Не, он е панда е жив, не мога. Другия, който лежи. За да сте. Другия спът с карго. За тези звездички е паната. А така, лягай се. А така. Добре, безсмъртни сме. Амин.
Мале, не знам как ще ходим до Калперико за партитата. Трябва 2 часа преди това да тръгнем. Да. Или а, по-скоро да има един курс с хеликоптера да закара. Добре, тук. Идват. Не, не, не 2 часа. Би трябвало да. Реално са 4 местна. Яхтата е 4 местна. И реално трябва да има хора с хеликоптер. Може просто на няколко курса или да с хеликоптер. Или може да си купи 5 яхти. Примерно. О, не, буря! Край, свърши се. Дай да боже си край, гавра си. О, не, не, не! Побуш! Отидал, яко! Дръжте се, мъже! Огън на борт. Дръжте се. Лежете. Може ли да потънем? Помощ! Борда е мокър. Майко, мила майчице! Дръжте се, мъже! Трябва да стигнем до самолетоносача! Ай, пълен пешак! Не! Панда! Панда, панда, не, не! А не? Панда, тъй жив май! Пълен пешак! Панда! Лами! Човек! Вие се ебавате, това са 5 метрови вълни. Как може да нацелим буря, бе? Що ни го начука с конспекти? Майко мила майчица. Е, поне сме преживяли буря на яхта. Леле, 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 виж вълните, виж морето. Да, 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 да. Аз се очувствам, че ще потънем. Леле, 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 вие си правите тъшак с мене. О, майко! Да, да, ма караме двам, едвам. Май, остарахме само това. Всички други изпаднаха. Край с тях, какво да кажа. Ще ги видим в болницата. Да, да, да. See you later. Тука дори не можем да спрем по никакъв начин да се качат. Те не могат преплуват тая буря. Ме страх, брат. Много е страшно. А, добре, тук сте, значи на мене ми е презляло нещо или дезам. Да, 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 ти са тук. Дръжте се, мъже! Бати вълните, ако са да се... Мамо! Еба си майката! Буря, няма ли да спре? Аз викам, ако стигнем до острова по време на бурята, да изчакаме бурята. Дръжте се! Виждам острова! Виждам Калперико! Ус мафия. Ус мафия. Скандално! Ако умра, искам да бъда записан в историята. Ще бъдеш, спокойно. За сигурност. Да не се ударим в самолетоносача! Не, не, удряме се, удряме се. Аз мислех, че мога да гарираме тук, ама не може. Прях да чувам. Спадна? Не бе, не са бе. Стой, стой, не изпадваш, споко. Оп, давай, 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 давай. Лягай, лягай. Лягай, лягай. Лягай в каютата, аз карам бавно. В водата ме върна. А в каютата не може ли да се влиза? Лягай, лягай, колко е часа? Мисля, аз си погледни телефона, колко е часа? Един и... 10. Един и 9. Не, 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 не. 4.54. 4.54. Ми не седаме, аз съм на това, на самолетоносача. 2 часа, което са 4 минути, докато изгрее слънцето. Мамо! Да плувай, плувай! Човек, как ще плума, аз ще умра? Някой е останал на самолетоносача. Да! Кой е на самолетоносача? Някой, не знам. Защо? Еми, не знам. Не, не, ако се върнем, ще пукнем. Едо, едо. Не може да се върнем. Да плува, да плува. Не, няма смисъл да плува, той ще умре по-добре. Да плува, да плува, да плува. Да плува, да плува, да плува. Дръжте се! Да се, да плува, да плува. Това е много шит. Той е стабилно момче.
Давай, пое, пое, ти си стабилен. Чакаме се на пристанището на Калпер. Стабилен, ставай колена. Ела с джит просто. Окей, okay, добре. Да, вълните намаляват. Вълните намаляват. Само напред и нагоре. Да, защото явно сме близо до брега вече и... и е по-плитко дъното. Майкото живяхме, не мога да повярвам. А, хора... Добре, пуда не люки, че вече къде... Хора, аз викам да изчакаме тая буря на острова. Да. Абе, пандата тук ли? Не. Не, той изпадна отдавна. Пандата... В началото на бурята още. Пандата умре за отбора. Жирца си. Пандата, гадното копе. Камък! Във въздуха и той ме, изхвърли. Гадфил, пак ти спаси газаи. Да. Ти ме спаси за първен път. Бях под врата между другото пред мен. Трябва да отидем да акустираме назад. От това няма да стане. Ние спадваме с колегата. Колега, давай, слизай. Може да отидете до брега. Колега, дали. Да, тук е плитко вече. Да, няма почти вода. Излезай. Докато можеш. Ай, и с изгрева идва и края на бурята. А каютата не може ли да се влезе? О, шит, на Кайо Перико няма пристанище за лодки, не мога да се влезе. Стигнахме. Тук оснах земя. Надявах се на Кайо Перико да има пристанище за лодки. Те е красива. Народе. Камък. Споко! Трябва да я закотвиш ли? Трябва да я прибере май. Не. Имам първата снимка от Као Перико. Закотва и ще я заключа. Обаче не знам дали застрахователите няма да я върна. Ама тук там има лодки, така че споко. Смут сейлинг. Това е друго. О, това е друго. Къде акустирахте? Още не сме. Напред още тичите. Трябва да виждате яхтата. Следвам със самолет тук. 50к. 50к какво? Това е екипа и то. Е лиценза за самолет. Искат да купим лиценз за самолет. Малко по-преди да казвам. А тук на плиткото? Да, видяй. В залива? Аз съм просто ранен, аз бях в небето и катнах на вода. Ще дам превъзки. О, намерих кола. Караме към него. Чиле. Намериха кола. Да карат към пристана. Ботиш такова на Кайо Перико. Карайте към пристана. Едно ми ще взе тя май ще лагуната. В залива на лагуната. Лагуната звучи като дискотека. Да. Имахме такава. Акшели не е ли? Слизаме ли? Не. Още, чакай да паркирам. Добре. Това е лодка. Не е Батмобил. Не, определено като сме повече хора е мъка. Реално можехме да стигнем по-бързо, обаче постоянно спирахме. Виждам Кайо Перико, не виждам нормалния се. Нормално? Копане, доплувах от шибания самолетоносач до тука. Често! Да! Майко, колко беше страшно. Някой да ме забере, моля ви, защото ще се напикава много.